Пореден епизод за екзотични плодни растения, плодове и така нататък. Отново сте в света на екзотиката и това, което виждате, е Мурая екзотика. По-едрия вариант на мураята, разбира се, няма да отглеждаме по-дребния, и също така най-дребният цитрус, който съществува, който на мен поне ми е познат. Изключително много по-дребен от кумкулата. Така че, ако знаете, имате представа какво е кумкулат, какви размери на плодчетата има, може да си направите съпоставка и да имате представа колко по-дребен е плода на мураята. По-дребен е. Освен това, има уникален вкус, страшни компоти, плодни, сокове и така нататък се правят от това нещо. И определено е нещо, което трябва да имате в градината си, а днешният епизод е, понеже тя е цъфнала, а е цъфнала точно един малък период от време след своето залагане като семе, изникване, раждане и така нататък. Смисъл, тя се роди в формата за разсад, пълна с субстрат преди няколко месеца, половин година няма, може би. Не знам дали беше април, март, там някъде може да се разровите в канала, да видите видеото за бебе Мурая и там да разгледате преди колко време, кога съм го аплоднал, кога е качено и да видите за какъв период от време вече влязла в период на активен цъфтеж. Тя цъфти от може би 2 седмици, сега сме 27 август 2024 и няма половин година общо взето. Днес може и по-малко. Определено по-малко трябва да е. И тя вече цъфти. Плододава си. Ето, да видите. Уникален вид цитрус. Най-малкият цитрус. Много хубаво мирише, като всички останали цитруси, разбира се. И те си миришат много хубаво. Но за разлика от тях, това нещо ви плододава все още на първата година. Даже половин година няма. Уникално нещо просто. Препоръчвам го на всички, които искат да ядат цитруси, а не им се чака много време. От семка за няколко месеца цъфти и си плододава. Е изключително рядко растение, известно на много места, като жасмин. Не знам защо. Много деликатно и нежно изглежда, може би има някаква връзка. И също като, разбира се, Мурая, официалното му име, и то Мурая екзотика, защото има и обикновена Мурая. Това е Мурая екзотика, която е с малко по-едри плодове. Ами, честно казвам, няма какво друго да ви кажа в това видео, освен че тя цъфти няколко месеца след самото си изникване. Половин година, да го кажем, да го речем. Максимум половин година. Това е целта на днешния епизод, да видите с очите си това нещо, че наистина след няколко месеца и тя вече цъфти и ще плододава. Уникално. Кое друго растение, кой друг цитрус ви плододава на същата година? Няма такъв, нали? И смятам, че може да оцените това нещо като информация за всички вас, любители на цитруси, които обичате да похапвате цитруси. Това е вашия цитрус. Няма и половин година и той ви цъфти. Ами ако това ви е харесало, ако ви е било полезно по някакъв начин като информация, може да се абонирате към канала, да поставите един дебел голям палец нагоре и да споделяте видеото, защото това наистина ми помага за развитието на канала. Наистина, пишете коментари, задавайте въпроси, това също задейства алгоритмите и системата на YouTube да споделя самия сайт, видеото ми, да го препоръчва на други хора. И споделяйте го навсякъде в профилите, в социални мрежи, другаде. Колкото повече се споделят видеята ми, толкова повече ми помагате да се развие канала. Разгледайте, ако не сте разгледали останалите видеа. Има много интересни неща. Над 200 видеа са.
Със сигурност смятам, че ще намерите доста неща, които ще са ви интересни. Разгледайте ги и ги споделяйте, ако са ви харесали. А това беше Морая Екзотика и нейния толкова ранен и скорощен цъфтеж още на първата година. След половин година, повтарям. Уникално, феноменално, толкова кратко, толкова бързо. Ами това е, хора, ако по някакъв начин наистина ви е докоснало, харесало това видео, споделете го, ударете един палец нагоре, пишете коментарче и това е. Редовните неща. Разделяме се за днес. До нови срещи и новия епизод, който ви готвя. Това беше Морая Екзотика.